Случвало ли ви се, докато шофирате, работите на компютъра или просто си стоите пред телевизора, всичко да ви се струва адски познато? Сякаш в миналото сте преживели точно този момент. Онова необикновено усещане е, когато имате чувството, че... Абе, всичко някак си се повтаря. Сякаш знаете какво ще последва, но нямате никакъв контрол над случващото се и всичко трае едва... няколко секунди. Да, сигурен съм, че вече познахте. Днес ще ви разкажа за мистичния феномен дежавю и по-точно какви са теориите зад появата му. Ако съдържанието, което правя, ви харесва, то абонирайте се за канала. Напълно безплатно е, пък и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица. А ако притиснете по-силно камбанката, тя ще ви известява за тях. Промокодовете за пестене на пари от сайтовете, както винаги, са изписани тук. И тук, ако ви се чете нещо загадъчно и мистериозно, погледнете някои от книгите ми от серията Топ мистериите. В тях ви разказвам за България, света или Вселената, а пак най-новата, 50 невероятни загадки, ще ви отведе на едно тотално различно пътешествие. Линкчета към всички тях може да откриете долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Просто няма как да не ви попитам. Преживявали ли сте дежавю и кога за последно го изпитахте? Пишете ми долу. Самият израз идва от френски език и се превежда като вече видяно. В руския пък често се замества дори с цяла фраза, която гласи: вече някъде съм виждал всичко това. Явлението започва да се разглежда за първи път през 19 век, благодарение на книгата «Бъдещето на психологията», издадена от френския психолог Емил Боарак. Тогава терминът бива въведен за първи път – а състоянието е разглеждано като нещо ново, различно от илюзията. А един от първите, които започва да търсят обяснение за този феномен, е Зигмунд Фройд. Предполагам, сте чували за Зигмунд Фройд и теориите му за подсъзнанието на човека. Накратко, според Фройд, всички действия, изживявания, усещания и чувства при човека се обуславят от неговото подсъзнание. Тук той отново намесва подсъзнателните ни мисли, като твърди, че дежавю е внезапно изникване на подсъзнателни фантазии и сюжети. Те били най-основните желания на човека, от които той дори може да се срамува. Според Фройд, ние често избягваме тези скрити наши желания до такава степен, че напълно възможно ние изобщо да не подозираме за тяхното съществуване. Те са заключени дълбоко в нашата по-тъмна част на подсъзнанието. В определени моменти обаче, някакъв детайл, предмет или пък просто действие, кара мозъкът ни да направи асоциация с тези скрити наши желания, което на своя страна създава това усещане за нещо толкова познато. И тогава, според тази теория, ние преживяваме дежавю. Скритите ни мисли излизат наяве. Разминавания в мозъка. Учени смятат, че дежавю се появява в следствие на нарушения в различни части на човешкия мозък и по-специално в хипокампуса. Това е област в мозъка, която е свързана с обработването на спомените ни. Смята се, че при дежавю хипокампусът работи два пъти с един и същ спомен. Всъщност той отговаря за прехвърлянето им от краткосрочната в дългосрочната памет. Спомените ни в началото са разпръснати за различни сетивни центрове на мозъка, но хипокампусът е този, който ги поставя в ред. Поради някакво претоварване, по незнайна причина, се получава нарушение в хипокампуса. Абе, някак си нещо се обърква и ние преживяваме един спомен цели два пъти, което всъщност създава чувството на дежаво у нас. Мозъкът ни буквално бъгва и не знае кое къде да сложи при пренареждане. Това е опитът на науката да даде по-рационално обяснение на феномена. Нива на допамина. Казано най-просто, допаминът е невротрансмитър, произведен в мозъка, който принадлежи към група хормони, към която приспада и познатият ни адреналин.
Допаминът е хормонът на еуфорията и често се свързва с удоволствието. Затова по време на дежавю ние сме често доста объркани и не можем да разберем дали ни е по-скоро страх или пък сме щастливи. Смята се, че дежавю се влияе директно от нивото на допамин в мозъка и колкото по-високо е то, толкова по-вероятно е човек да го изпита. За самата реакция, която протича в мозъка, все още няма информация и не се знае точно какво го причинява. Интересен факт е, че по-младите хора изпитват доста по-често дежавю, отколкото по-възрастните. Отново, причината за тази закономерност не е ясна. Архетипи. Казахме вече, че според Зигмунд Фройд, психиката ни се разделя на две нива – съзнание и подсъзнание. При психоаналитикът Карл Густав Юнг се добавя и трето звено, което се нарича колективно несъзнавано. Нашето колективно несъзнавано пази в себе си архетипите на, кажи речи, цялото човечество. Представете си го като вече програмирани в ДНК-то ни модели или така наречените архетипи. Такива внедрени преживявания тип инстинкти са, например, любовта от пръв поглед, незабавното разпознаване на някои предмети и символи и, разбира се, феноменът дежавю. Карл Юнг смята, че дежавю е реализация на различни архетипи от човека и тук отново се случват асоциации. Всичко това става на подсъзнателно ниво и изобщо не разбираме за тези процеси. Те обаче могат да се проявяват съзнателно като адски позната ситуация, която продължава едва няколко секунди. Дежавю и Вселената. Съществуват, разбира се, и всякакви по-мистични обяснения за света, в който живеем, като например това, че Вселената непрекъснато се руши и създава отново, без ние да го осъзнаваме. Този принцип гласи, че всички събития на Земята са обречени да се повтарят, като например войни, природни бедствия, пандемии, катастрофи и така нататък. А след тях Вселената някак си сама се възстановява до следващия път. А ние хората, като част от нея, сме обречени да правим едно и също без да знаем. Означава ли това, че ще допускаме едни и същи грешки и никога няма да се получаваме от тях? Ами всъщност не съвсем. Реално Вселената прави нещо като рестарт, когато нещата тръгнат на супер зле и ни връща към последния чекпоинт да пробваме отново. Поддържателите на тази теория си обясняват и дежавюто именно с този рестарт. Според тях някои събития са обречени да се повтарят, докато не поемат в правилния ход и не стигнат до следващия чекпоинт. Тази теория определено е една от най-странните, която съм чел за описване на феномена дежавю, но нищо се не знае. Опа, ето ни отново в средата. Ако всичко тук ви е било интересно и ви е харесало, може да оставите по един палец нагоре в подкрепа. Хайде обаче да продължаваме, защото следват някои от най-интересните обяснения. Спомени от минали животи. Кой от вас вярва в прераждането? Пригответе се, защото навлизаме в по-мистичните води на феномена дежавю. Хората, които вярват в преражданията, твърдят, че дежавю ни носи някакъв вид спомен от минал живот и наше предишно въплъщение. Повечето от вас са чували, че съзнанието ни не може да си спомни какви сме били в предишните животи, но пък душата ни няма как да забрави. Тоест, някаква малка част от нас пази спомените за предишните ни чувства, близките хора, случки и дори места. При дежавю някак си изкача спомен от предишен живот и приема форма в настоящето. Например, ако си почивате на плажа, докато слушате вълните на морето и изведнъж изпитате дежавю, то може би имате някаква случка с морето в предишен живот и получавате лек полъх от този спомен, именно чрез дежавю. Това е чак леко смразяващо, като си го представиш. Паралелни светове.
Според тази теория съществуват безкраен брой светове, в които събитията се случват паралелно и дежавю е точката на пресичане между именно тези светове. Сигурно знаете теорията за мултивселена в физиката, нали така? Тя разказва за безброй вселени, в които вашето аз съществува в различни версии според решенията, които сте правили в миналото. В едната, например, сте приели предложената позиция за работа, докато в другата не. Така всяка вселена е като различен сценарий за живота ви. Получава се, неясно откъде, някакъв вид смущение и така за кратко време границите между световете се премахват и ние имаме възможността да съществуваме в два или повече свята. С една дума, дежавю е кратък поглед в друг паралелен свят, когато вашите две съзнания се свързват за кратко, споделяйки общ момент. Страховито, нали? Пророчески сън. Едни от най-честите асоциации, свързани с феномена, е оприличаването на преживяното с сън. Повечето хора казват за дежавю, че когато го изпитват, имат чувството, че вече са сънували дадената ситуация. Оттам се създава теорията, че изживяването на дежавю всъщност е нещо, което вече сме сънували, или още казано, пророчески сън. Сън от нашето минало, който предсказва бъдещето, а в настоящето ни се случва и усещаме просто кратък сюжет от него. Затова някак си знаем какво ще се случи, но то е за толкова кратко, че често в сублимния момент чувството се изпарява и оставаме само с объркването, че всичко е вече преживяно. Възможно е, докато гледате тази класация, да изпитате някаква форма на дежавю, защото вече повторих тази дума 100 пъти. А както знаем, тя влиза в нашето подсъзнание, а то на своя страна може да предизвика усещане за дежавю. Ще се радвам да ми споделите в коментарите, ако е така. Матрицата. Кой от вас е гледал филма Матрицата? Вероятно знаете за сюжета му и как точно е устроен света там. Няма да издавам повече, за да не разваля изненадата на тези, които са пропуснали филма, ама моля ви се, гледайте само първата част. Другите са абсолютна боза. Някои хора по света смятат, че наистина живеем в гигантска симулация и че филма на братя Лошовски всъщност доста добре описва заобикалящия ни свят. Няма да повярвате, но и тук се намира обяснение за феномена дежавю. Според някои хора, той е нищо повече от грешка в кодовете, която предизвиква у нас смущение и чувство за двойственост. Нещо като спомен от реалната действителност. Обратното на дежавю. А сега един интересен факт. Знаете ли, че всъщност има явление, което описва точно обратното на дежавю? Казва се «Jamais vu» и буквално означава «никога видяно». Той описва странната ситуация, в която нещо до болка познато на нас става внезапно напълно непознато за кратък период от време. Представете ли си го? Както си стоите, изведнъж не можете да познаете ваш близък човек, ситуация, място и дори дума. Аз лично съм го изпитвал, докато обработвам видео. Наистина чувството е плашещо, дори и лека паника, защото си спомням, че буквално забравих как се трие кадър. Най-елементарното нещо. Нещо, което правя по 200-300 пъти, когато обработвам. Просто за няколко секунди изключих тотално, че Backspace върши тая работа, че дори и Delete. Обаче стоях втрещен и не може да го открия. Има различни проучвания по темата, като при едно от тях задали наблизо 100 доброволци да напишат дадена дума 30 пъти за една минута. В резултат повече от половината доброволци след това изпитали jamais vu, вярвайки, че изписаната дума просто не е реална. Може дори да паузнете това видео и да го пробвате сами, като повтаряте дадена дума бързо за цяла минута. Например, къща или перде. Странно, но тя започва да губи смисъл.
някак си мозъкът ви се обърква и отказва да я свърже с нещо реално. Ще започне да ви звучи налудничаво, че дори и грешно. Духовността също се опитва да обясни феномена дежавю и казва, че получавайки това чувство, ние следваме съдбата си и предопределената линия на живота ни. Ако спрем да усещаме дежавю, то сякаш сме изгубили пътя и сме поели в грешна посока. Споделете ми долу в коментарите, коя от всички теории за дежавю ви се струва най-приемлива, в коя вярвате най-много. Ще ми е интересно да прочета вашето мнение. Макар че не знаем нищо за дежавю, нали, освен факта, че съществува, ние вече го разделяме на различни видове. Сега като започна да ги изброявам, може би ще ги припознаете. Имаме дежа сенти. То се отнася за вече преживяно чувство. Също така дежа визите. Това означава усещане за вече посетено място. След това дежа реве. Вече сънувано. След това имаме дежа антандю, което означава вече чувано. И сигурно тук ще си припознаете чувството, че изпадате в разговор, в който като че ли знаете какво точно ще каже вашия събеседник, но... Нали? И накрая имаме прескевю. Онова усещане, че ей сега ще си спомниш нещо, ей сега ще си спомниш какво следва, она е дума или някакво действие, ама... На. Ако видеото ви е харесало, знаете си. Дайте по един палец нагоре. Сигурно вече имате дежавю за тези мои думи. А пък ако искате да ми помогнете, може да го споделите с приятел в социалните мрежи. Така само с няколко клика помагате супер много, за което ви благодаря. Не забравяйте, че супер лесно може да се абонирате за канала, като цъкнете на кръгчето с моята снимка ето тук. Не оставяйте и камбанката самотна, защото тя ще ви известява, когато кача нещо ново. Случайно имате още свободно време, което не искате да се шляете, ами да научите нещо ново и забавно ли? Добре, може да цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!